Спайнера за рожденика на 30 юли. Изход Горно Езерово. Най-бързият семейство Арабаджиеви. Слушай сега. Днес празнува рожденикът. Изход Горно Езерово е тук. Колата му е турбодизел, вдига страшен звук. Най-бързата Астра на пътя, няма друга такава машина. Най-красивата Астра лети, в душата е пълна дива луна. Всеки завижда отстрани, ама хич да не вижда. Нашата бърза Астра всички по пътя избива. Опел Астра, турбодизел, Горно Езерово знае. Най-бързата кола на света, пред всички се спуска и трае. Всеки завижда, хич да не вижда. Нашата Астра направо ги изживява и личва. Най-красива, най-бърза, Иско е патронът тук. Най-якият купон се вдига само с този звук. Има си син, Смайл се казва този малък юнак. Най-красивият принц на земята, няма втори такъв пак. Няма по-красив от него, той е истинска звезда. Гордостта на цялото семейство Арабаджиеви в тази игра. Бащата с турбо Астрата, сина с царски очи. Днес празнуваме силно, нека музиката звучи. Опел Астра, турбодизел, Горно Езерово знае. Най-бързата кола на света, пред всички се спуска и трае. Всеки завижда, хич да не вижда. Нашата Астра направо ги изживява и личва. Най-красива, най-бърза, Иско е патронът тук. Най-якият купон се вдига само с този звук. Айде наляво, айде надясно, за нашия рожденик днес всичко е ясно. Най-бързата Астра, най-красивият принц Смайл, семейство Арабаджиеви са тук. Купона е излязъл. Опел Астра, турбодизел, Горно Езерово знае. Най-бързата кола на света, пред всички се спуска и трае. Всеки завижда, хич да не вижда. Нашата Астра направо